Опасно силен вятър в страната. Покрив се срути в двора на училище в Хасково. Защитите от лошото време. Наживо. В Пловдив другиран шофьор на междуградски автобус блъсна жена на пешеходна пътека и избяга. Какви са причините за поредното забавяне на влаковете, които се движат по третата линия на столичното метро? Руският външен министър със заявка Москва да скъса отношенията си с Европейския съюз, ако блокът наложи икономически санкции на Русия. Не искаме да се изолираме от света, но трябва да сме готови за това. Ако искаш мир, готви се за война. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Жълт код за опасно силен вятър в цялата страна и условия за снеговалежи и поледици в 6 области. В Хасково вятърът отнесе покрив двора на училище, сигнали за паднали дървета, билбордове и населени места без ток на много места в страната. Започваме с обстановката в Хасково, където ураганният вятър събори дървета и покриви. Няма пострадали от бурята, която все още продължава. Повече от Цанка Семерчиева. Силният вятър от близо 100 км в час събори огромна топола в центъра на Хасково. Дървото падна на един от най-оживените булеварди България. В момента се отстраняват щетите. Вятърът събори и ламаринен покрив, който падна в двора на училище Шандор Петьофи. Там щетите също се отстраняват. Сутринта в 7 часа при отключване сградата на училището установихме, че в прилежащата сграда, в близост до училището, покрива, който е на сградата, се е озовал на игрището на училището. Това се е случило през нощта, евентуално. Ние сутринта го намерихме директно на игрището. Деца няма в 7 часа в сградата и съответно в двора, така че няма опасност. Изключително тежка обстановка тази сутрин. Пориви на вятъра около 100 км в час. Множество сигнали тук на дежурния на община Хасково. Паднали клони, паднали дървета, като най-сериозният сигнал е западнало дърво, което и в момента екипите на Екопрогрес отстраняват. Всъщност до самото дърво има още едно дърво, което е компрометирано, висока топола, което към настоящия момент вече започна рязането и на това дърво, за да бъде отстранено. На много места в града се работи по отстраняване на нанесените от вятъра щети. Цанка Семерджиева за обстановката в Хасково. А каква е ситуацията в Североизточна България, където на места снеговалежите са придружени и от силен вятър? Ще разберем от репортера ни Петър Дойкински, който е на пряката линия. Добър ден! Добър ден, да, така е. Силен вятър от север-северозапад духа в цяла Североизточна България и по морето. Поривите на вятъра са от 14 до 17 метра в секунда. Вятъра духа толкова силно, буквално дори аз в момента трудно се задържам на едно място. Заради силния вятър на места са се образували и снегонавявания, а пък на други места поледици. Иначе екипите на пожарната безопасност във Варна днес са се отзовали на 3 сигнала за паднали дървета в квартал Аспарухово. Дърветата вече са нарязани и отстранени. За щастие при тези инциденти няма пострадали хора. Иначе ситуацията във Варненска област е нормална след лошото време през тази нощ. Няма населени места без ток и вода. Пътищата са проходими при зимни условия. Още за пътната обстановка чуйте от директора на областното пътно управление във Варна Румен Илиев. Всички пътища са отворени, опесъчени. Насякъде участъци, които евентуално могат да се обледят, са превантивно обработени и непрекъснато се обработват. Но абсолютно всички пътища на област Варна са разчистени и спокойно могат да пътуват хората. Но разбира се, при зимни условия. Какво ми карат всички?
Днес стана и катастрофа на разклона за село Тополис. Блъскали са се два автомобила, няма жертви. Пострадал е един от собствениците на един автомобил, който е прегледан в болница и освободен за домашно лечение. Другото, което видяхме при оглед на Варна и региона, е, че беше заледен пътя до разклона за село Слънчево. Там имаше и закъсал лек автомобил, но той беше изтеглен и пътният участък вече е освободен за нормално движение. А иначе в област Добрич ситуацията е както в Варна. Пътищата там са почистени и проходими при зимни условия. В момента на някои места там вали сняг, но републиканската мрежа се почиства от 17 машини. Вятърът обаче е силен, както и тук, с 41 км в час. Това е информацията, която получаваме. Рано тази сутрин в 5 села е било прекъснато електрозахранването в област Добрич, но повредата вече е отстранена. Благодаря от Агенция пътна инфраструктура призовава Петър Дойкински за обстановката във Варна и областта. В Русенска област ураганният вятър с пориви до 100 км в час остави 6 села без ток. Авариите вече са отстранени, като в момента ток няма само в селата Могилино и Смирненски. 30 машини са обработвали през нощта пътищата в региона срещу заледяване. Заради силния вятър Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав е изпратила щурмово предупреждение до всички собственици на превозвачески компании и до капитаните на кораби по реката. Каква е обстановката в страната? Има ли затворени пътища? Ще разберем от Зоя Велинова, която проследи брифинга на Агенция пътна инфраструктура. Здравей! Добър ден, наистина съм пред АПИ. Преди половин час тук приключи пресконференцията. Най-важната новина, която съобщи председателят на управителния съвет на АПИ, Георги Терзийски, е, че в страната в този час няма затворени пътища заради силния вятър и снегонавяванията. Единствено проблеми е имало в Разградско, където заради снегонавяванията са почиствани второкласни пътища и се е наложило някои от тях да бъдат затварени. През цялата нощ са работили 563 машини на територията на страната. Ето какво съобщи още Георги Терзийски. Чуйте. Призовавам и шофьорите да тръгват подготвени на път, да имат търпение, когато се налага и затваряме участъци за снегопочистване и опесъчаване, да имат търпението и да спазват разпоредбите на органите на МВР и на нашите служители да не навлизат в аварийните ленти и да не се шофьорите на тежкотоварните автомобили да не правят колони в двете платна, така че да не може да мине снегопочистващата техника. Това е коментар на Терзийски по повод снощните задръствания по автомагистрала Тракия и Софийския околовръстен път около 20 часа. Заради несправяне с работата, фирмите, които трябва да правят снегопочистването, са глобени с 50 000 лева, но той посочи, че имало обективни причини. Например, шофьори, изнервени от задръстванията, са се движили в аварийната лента и са попречили на машините да почистят. И само две думи за електрозахранването на територията на София и София област. Буквално преди секунди се чух с представител Техен. Съобщиха ми, че няма сериозни щети по електропреносната мрежа и няма проблеми с електрозахранването в столицата и областта на София. Към вас, колеги. Благодаря ти за тази информация, Зоя Велинова. Лошо време, рекордно ниски са температурите и в други части на Европа, където вече няколко дни върлува студен атмосферен фронт от Сибир. В Великобритания вчера беше най-студеният ден от четвърт век насам. В Нидерландия замръзналите реки и езера пък донесоха радост на най-малките. Как европейците се справят с сковаващия студ, вижте. Гърция е в очакване на бурята Медея, която в следващите три дни ще донесе в страната минусови температури и обилни снеговалежи. Времето ще започне да се влошава тази нощ. Вероятно е да има и морски бури, заради които фериботите временно да не работят. От Транспортното министерство предупреждава, че е възможно утре на територията на цялата страна да бъде забранено придвижването на товарни автомобили. А друга буря, Дарси, продължава да върлува в Европа. Великобритания вече няколко дни е в плен на лошото време, а изминалия ден беше най-студения в страната от четвърт век насам. В Шотландия измериха минус 23 градуса. Заради студеното време в Белгия, Франция и Германия са издадени предупреждения за заледявания по пътищата и опасност при придвижване както за пешеходците, така и за автомобилите. Арктическият студ предизвика транспортен хаос в Унгария. Части от страната останаха и без ток, а силните ветрове допълнително понижиха градусите и нанесоха материални щети.
Дори не мога да отворя вратата на колата си. Получихме десетки обаждания за прекършени дървета, скъсани електропроводи и други подобни аварии. Но в Нидерландия погледнаха положително на сибирската зима. Десетки младежи се възползваха от замръзването на реки и езера, за да покарат кънки върху лед. У нас другиран шофьор на междуградски автобус удари жена на пешеходна пътека в Пловдив и избяга. Инцидентът е станал рано тази сутрин, а по-късно водачът е бил заловен в град Кричим. Детайлите следват от Нели Ангелова, която е на мястото на инцидента. Здравей! Добър ден! Сигналът е получен в 6:25 сутринта. Автобусът се е движил по линията Пловдив-Кричим. Жената е пресичала на пешеходната пътека зад мен. Пострадалата е с счупен крак и ръка. Според разследващите, тя е блъсната от междуградски автобус, който е правил ляв завой, а водачът е избягал. Органите на реда обаче са го намерили в град Кричим. Той е на 48 години, без криминални прояви. Но полевият тест на място, който са му направили, е показал, че той е под въздействието на наркотици. Версията на шофьора Живко Ковачев обаче е друга. Успяхме да се свържим с ръководството на фирмата превозвач. На тях той е разказал, че е видял сутринта струпани хора на кръстовището зад мен, но нямал вина за настъпилото происшествие. Работата по случая продължава. Нека да чуем каква е версията на прокуратурата и от фирмата превозвач. С тези макар и първоначални данни на няколко часа, наказанието, което законът предвижда, е от 1 до 6 години лишаване от свобода, както и лишаване от право да управлява моторно превозно средство. Един от квалифициращите признаци е точно този, че е избягал от место происшествието, което означава, че е възприел ПТП-то. Предстои да видим кои хора са се возили в този автобус, има ли други свидетели, да ги разпитаме. Но, както казах, всякакъв коментар на събрани по делото доказателство и анализ ще направим на един по-късен етап от разследването. Тази сутрин правихте ли му тест? Да. За алкохол? За алкохол, да. Отрицателен ли беше този тест? Отрицателен беше, да. От колко години работи водача при вас? 12-13 години при нас. Има ли нарушения до сега? Нарушения. Разследването продължава. Очакват се и резултатите от кръвния тест на шофьора. И ние ще ги очакваме. Благодаря на Нели Ангелова, която ни информира за инцидента в Пловдив. Отново проблем с влаковете, които се движат по третата линия на столичното метро. Тази сутрин технически проблем забави подземната железница. Защо за пореден път се наложи пътниците да чакат или да потърсят алтернативен начин за придвижване, ще разберем от Гергана Гайдарова. Добър ден! Здравейте! Да, тази сутрин при това в час пик на хората решили да използват третата линия на столичното метро, се наложи да чакат над 10 минути, за да дойде следващото влакче, което да си хванат. А причината, според столичния метрополитен, е, че два от влаковете, които се движат по третата линия на метрото, са дали индикация за проблеми. Те е трябвало да бъдат извадени от движение, докато се вкарат пък новите влакове. Е минало повече време и за това на хората се е наложило да чакат, както казах, над 10 минути в час пик. Отново според столичния метрополитен това не е проблем и всъщност се случва по друго време, не само с третата линия на метрото. Защо обаче точно там проблемите зачестяват? Всъщност разликата между влаковете по другите две линии и по третата линия е, че те са по-модерни, или поне така твърдят от метрополитен. Още от обясненията им чуйте. Те са част от една изцяло нова система, която е, как да кажа, иновация на Балканите. По-различни са, да, но не съм съгласен с това, че се движат по-рядко или с определени проблеми. Движим по график, който е утвърден от столична община. Имали ли сте такива проблеми с влаковете по първа и втора линия? Самото вкарване и изкарване на влакове е част от технологията на обслужване на всяка една линия. Към
Към момента, както разбрахме и от хората, които излизат тук зад мен от станцията на метрото, проблем по третата линия няма и не се чака повече. Надяваме се той да не възникне отново. Да, Гергана Гайдарова, благодаря. Разпространението на COVID в страната показва 1070 са новите случаи на коронавирус у нас. При направени 11816 теста, положителните проби са 9% от всички изследвани през последното денонощие. Нови 6000 дози от ваксината срещу COVID-19 на Модерна пристигнаха с нощи в склада на Булбио в София. Това е трета поред доставка от препарата на Модерна. Днес се очаква нова доставка от ваксината на AstraZeneca. Унгария планира да въведе вакцинационен паспорт за хората, имунизирани срещу COVID-19. Паспорт ще получават и тези, които докажат, че са преболедували вируса и имат антитела. Ако това стане факт, Унгария ще е първата държава от Европейския съюз въвела вакцинационен паспорт, а какви ще бъдат предимствата от притежаването му, предстои да стане ясно. Будапеща съобщава, че вакцинираните в страната вече са почти 500 000 души. Премиерът Виктор Орбан договори доставки на руската ваксина Спутник V и на китайската разработка Синофарм. Москва е готова да скъса отношенията си с Европейския съюз, ако блокът наложи икономически санкции на Русия. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров в интервю, части от което беше публикувано на сайта на министерството. Отношенията между Брюксел и Москва са обтегнати след ареста и пращането в затвора на критика на Кремъл Алексей Навални и демонстративното изгонване на трима европейски дипломати от Русия. Изхождаме от позицията, че сме готови. В случай, че отново видим, както неведнъж сме усещали, че в някои области се натрупват санкции, които създават риск за икономиката ни, включително в чувствителни сфери, да. Не искаме да се изолираме от света, но трябва да сме готови за това. Ако искаш мир, готви се за война. Междувременно в Москва при засилени мерки за сигурност започна заседание по делото срещу Алексей Навални. Руският опозиционер е обвинен за клевета срещу ветеран от войната. Ако бъде признат за виновен, критикът на Кремъл може да бъде глобен или лишен от свобода. Навални вече излежава ефективна присъда от близо 3 години по дело за измама. А тази нощ е бил извършен обиск в московския офис на Навални след сигнал, че там се разпространява порнография. Акцията е втора само за този месец. За нея съобщиха сътрудници на опозиционера. Иззети са компютри и друга техника, а от екипа на Навални нарекоха действията пореден обир и репресия. Бившият управител на Европейската централна банка Марио Драги е все по-близо до премиерския пост в Италия. Това стана след като около 60% от членовете на движението 5 звезди гласуваха за подкрепа на кабинет под негово ръководство. Очаква се Драги да изведе страната от тежката политическа криза, в която изпадна след разпада на управляващата коалиция на Джузепе Конте. Марио Драги вече получи подкрепата на всички големи партии без дясната братя на Италия. Зад него застана и дългогодишният премиер Силвио Берлускони. По-късно днес президентът Серджо Матарела трябва официално да му връчи мандат за съставяне на правителство. У нас парламентът днес започна работа от втори път, след като не събраха кворум при първата регистрация. При втория опит 122 депутати дадоха начало на заседанието. От месеци кворумът се осигурява само от народните представители от ГЕРБ, Обединени патриоти, Воля и нечленуващите в група от Атака. БСП и ДПС не се регистрират. Последните поройни дъждове нанесоха сериозни щети на много от плажните ивици по южното ни Черноморие. Сериозно пострадал е плажът в Крайморие. Южната част на ивицата е прорязана от канализацията за дъждовна вода, а тръбата, която би трябвало да я отвежда навътре в морето, е излязла върху пясъка. След първите обилни валежи на 11 януари, тръбата за отвеждане на дъждовната вода на плажа в Крайморие е разбита. Според концесионера, възстановяването й трябва да се поеме от ВИК дружеството. А при всеки следващ дъжд, проблемът се задълбочава, защото се отнася голямо количество пясък в морето. В момента има в морето вкаран пясък над 1500 кубика пясък, който е отмит от ивицата. Искам да заявя, че продължение на това съоръжение и
грижа за него имат ВИК в Бургас. Потърсихме за коментар и водоснабдителното дружество в Бургас. Оттам са категорични, че тръбата не е тяхна, затова те няма да поемат ремонта на съоръжението. Концесионерът на плажа увери, че щетите на ивицата ще бъдат възстановени за началото на летния сезон. Първо трябва това съоръжение да бъде отремонтирано, защото аз каквото и да направя в момента, всеки следващ дъжд ще... фактически ще причинява това, което е в момента. Стопанинът на плаж Крайморие е изпратил писмо до община Бургас, областна администрация, както и до водоснабдителното дружество, за да може проблемът да бъде решен. С още информация за времето в студиото вече е Владимир Ковачев. Добър ден! Добър ден! Оправдаха се очакванията за рязко и съществено застудяване, както и предупрежденията за опасно силен вятър. 120 км в час достигнаха поривите в Пазарджик, около 100 в Хасково и Сливен, около 90 км в час в Североизточна България, където снежната покривка е до около 5-6 см. След плюс 11 градуса минималната температура в София вчера, тази сутрин беше минус 8. С много силен вятър от северозапад ще продължи да нахлува по-студен въздух и утре температурите дори през деня вече в почти цялата страна ще останат под нулата. Подробности след малко. Благодаря, Влади. Да, преди това още от новините в петък. Президентът на Организационния комитет за Олимпийските игри Йоширо Мори подаде оставка. До нея се стигна след негово сексистко изказване, което предизвика възмущение по света. Миналата седмица Мори каза, че жените говорят твърде много на официални събития с ръководни органи, спортни звезди и олимпийски спонсори. По-късно Мори определи думите си за неподходящи. Кой ще бъде неговият заместник и подробности по темата очаквайте в спортната емисия. И още спорт в аванс. Григор Димитров се класира за осми на финалите на откритото първенство на Австралия по тенис. Подробностите следват от Тереза Ставрева. Здравей! Здравей, Юлия! Точно така. Добри новини за България донесе Григор Димитров от далечна Австралия. Българинът постигна скорострелна победа на 16-тия в света Пабло Кареньо Буста, след като испанецът се оттегли от двубоя поради неразположение. Това обаче се случи при повече от показателен резултат за Григор 6-0 в първия сет и аванс от един гейм във втората част, но подробностите в спортните новини след бройни минути. Да, благодаря ти. Ние завършваме с картина от Китай и други азиатски държави, където посрещнаха лунната нова година. Тя ще мине под знака на металния вол, а този път тържествата бяха много по-скромни от обичайно. От Пекин през Сидни, дори до Антарктида, китайци по целия свят отбелязват най-почитания от тях празник. Хората бяха призовани да посрещнат китайската нова година в тесен семейен кръг. Още новини, както винаги, ще откриете на сайта ни BNT News BG, в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни хубав ден!